Качваш снимка с кафето, но издаваш локация, че си сам. Хакерите много обичат това нещо. Изгледай клипа до края, за да разбереш защо да не споделяш много информация в интернет. Пример. Снимаш бюрото си и го качваш на стори. На това стори има локация, на екрана ти може да се вижда определен имейл или важен документ. На огледалото може да се отразява нещо лично, което да бъде сантиментално за тебе и да го използваш в някои от паролите си. А ако си снимал детето си, понякога тези деца носят униформи на техните училища. А ако някой го намери, който не трябва, хората не осъзнават, че всеки един пост е равен на информация. А хакерите толкова много го обичат това нещо. Призив към действие за всеки един от вас. Преди да качиш нещо, първо си задай въпроса дали тази информация, която качвам в момента, ще се използва от някой друг с злонамерена цел или не. Като втори съвет мога да ти дам е, че трябва да си заключваш своя профил в социалните мрежи. Всеки, който разучава другите хора в интернет, започва от социалните медии. През социалните медии могат да се засечат различни неща, различна информация, която конкретната жертва в кавички е качила в интернет. Затова винаги преглеждай хората, които следваш и задължително, както казах преди малко, е вашият профил да бъде на private mode. Сподели това видео с твой приятел или родител, за да може и той да се запознае по темата и да научи защо не трябва да се споделя много информация, особено чувствителна за самите вас в интернет.